Здравейте, мили хора, аз съм член от 3 Games и ние снимаме на Талаус. Тук сме с един приятел, снимаме заедно. Къде отиде Анец? И сега чакаме да започнем. И между другото ще зачуете, що... Ето, започнахме. Започва. И между другото ще зачуете защо се казва 3 Games, BG. Пък аз съм един човек, защото с него предложихме да снимаме заедно, обаче той не искаше соло и сега набирам членове да снима някой с мене. Пишете в коментарите и ще направим някакъв тест, ако се наложи. За да снимаме. Започваме! Обаче на мен аз имам брутален лак, не мога да взема айтемите от земята. Аз взех до... Не мога да отворя и честа. Направо невъзможно. Супер е яко, брат. Сега ако мога и да летя, на брат. Не мога да отворя честа, аз ще почна да чупя. Да чупя, естествено не пада. Някой ми звънка. Данче, зарязваме. Снимаме в мен. Почна ли да снимаш? Не бе, само че... Аз събирам дърва сега. Да, аз съм с брутален лак и тук честа не мога. Твоя не му вземайте слайна и тук... Абе ще се върна за тях. В момента не правим. В момента аз съм се развил доста. Що? Имам си 15 пистона и още 15 залепващи. Имам доста семена. Много добре се развил, брат. Супер добре. Да, защото взех нещата от съндъка. И ти си вземи. Ти мислиш да снимаш с мен в моя канал? Как бе? Що да снимаме заедно да качваш в моя канал и ти? Не бе, ти си качваш в твоя канал. Аз просто. Аз събрах достатъчно. 20 бе. Почти 200. Брат, се изпърни често да играш с мен, защото аз имам лак. Не мога да взема съвсем нищо. И взех пак неща. Да, и като вляза, и като излизна, и като пак влезна, няма да вляза в сървъра. Така, започвам, аз доста добре се развих. Вече имам 15 желязо на мерите съндъка. Надея в 7:30 спирам видео да знаеш. Няма да е повече от някакви минути. Да знаете в момента, че е 7:23 и сме... Да, ти си толкова изпускаш всички само заради клипа, ще го довърша и ще е по-хубаво. Дори мисля да го направя с Better Mod. Тъй, че ако не щеш, по-лошо за теб. И сме в неделя, в момента закачва едно видео, това ще ми се брои за второ. И да. Тук до мен сега е качвал само урод. Че малко ли за много? В описанието ще оставя линк за неговия канал. Може. Може, ще го смотриш. Давай, като свърши таланс, тогава ще правиш какво ще правиш. Той иначе е много тегава работа. Баш и тежкия лак, брат. Аз вече имам кирка и голяма хубава мина и всичко. Аз пък си нямам нищо. Брат, аз ще изляза и ще вляза. И мисля да спра видеото за малко. Не. Аз ще го довърша тогава. Ще прикрепя твоето с моето. Човек, аз имам програма за съединяване на клиповете. Тъй, че преди съм го спрял. Пак много съединява, както кажеш.
Абе, по-добре да си свършим работата както трябва. Както трябва, брат, но както да е. Добре, този видео ще го приемем такова. Да обобщина какво снимам. Снимам на Майнкрафт, с Ейтоска може да снимам на CS и очаквайте видеота са доста често с него. Но това видео е като да обобща тези неща. Какво ще снимам? Няма да е по-дълго десен в тези видео. И максимум бъде някъде към 20, защото стените май паднаха ще падат след 20. След 20 минути. Да, някъде там. Аз тук ще взема съндъка да снимам по-голям чест. Мисля да взема и моля, абонирайте се за мен и дайте положителен вод за клипа. Защото е това. Може отрицателен да е. Абе, не го сети този мангал. Така. Да, но с мангал има големи опити. Да, бе, голям опит, като ти гледам видеотата, човек. Ако на точно видите видеотата, значи снимаш с хиперкам и когато започва да снима, затворил да си Майнкрафт, минимизирал го и си пуска хиперкама и спуска Майнкрафт. Обаче, като с хиперкам, снимаш каквото виждаш ти. Не като, примерно с фрапса да виждаш самата игра, този гледа. И му се вижда отзад 10 стопа. Ти да спра този ремикс с този капания незнаен микрофон, който не го знам къде е и ще ми сложа една питанка да го знаем къде е. Да, има малко проблеми с микрофона, тъй че ако шумя, сори. За следващите клипове ще гледам да се оправи, тъй че не коментирайте за той. Намерих диамант... Не, чакай, коч. Диаманти, бе. Мале, сигурно ще разкатая, знаеш? Диаманти ли намери? Какво? Диаманти ли намери или? Не намерих диаманти, намерих по-хубаво. Какво? Злато. Най-фунтов, то сървър е айра на мой човек. 100 сървър, да. Айрана най-силния в сървъра. Браво, бе, как може да изтърсиш така глупост? Каква глупост е, човек? Айрана да е най-силното. Кой знае повече за Талаус? Аз или ти? Аз. Аз, защото аз знаех къде е и ми играят Талаус първи път. Кога с миналия път с теб играхме и се опитахме да убием Моня. Не, гледал съм G-Game как като играят Талаус и знам. Да, и си мислиш, че като си гледал Survival Games и това означава, че е Талаус. Къв Survival Games се говорим за Талаус? Да знаете, аз мога снимам на смеш. Може на Wasted Land. Добре. Не говоря на тебе. Вие ще го спирам след 2 минути. Ако искате, може да потърся някакъв начин да снимам с G-Game Cash 1 или 2 да, едно видео. Ето и да има. Да снимам с тях. Аз по-късно ще направя още един. Аз ще направя по-късно още един клип на Талаус. Защото няма ангажименти като тебе постоянно, както и да. Аз намерих някаква мина, ама не е такава. Чай, че не стана тъм. Тук нещо много ще умълча. Ако имате някакви предложения за някакви игри, имам. Ако някой иска да снимам на CS, да пише в коментарите. Ако изобщо има такива идеи. И сега спирам видеото и... Баси клипа, тък му стана интересно. Кому интересно това, брат? На мен не ми пада тайка ми ти. Интересно. Добре. На мен не е интересно, на тебе ти лаги.
като Но аз пуснах видеото, за да обобщя какво снимам. И довиждане хора и абонирайте се, дайте пушите мод за какво и чао. Чакайте ни следващия клип след някъде към... Кажи чао на публиката, стига мармори като баба ми. Аз поне ще направя Кажи чао! малко по-свестен клип, в който ни казвам само Мила 2, а казвам... Ай, стига циганин такъв. Какво? Кажи чао!